Не се изнадам да нас прат полицаи. Сега че сме напушили. Още е четирно. Ще ти кажа обратно. Глеса, ба ще фарим червеното. Дигарете, че не знаят хората. И там оле от спирката и той ще погледна. И там някакъв чакъв от бусла и се чули какво става. Не е позадни тюлички. Ти отпреди как не се разби битката? Ти да повечай няма да. Може си мислиш това. Като лъж как хонда. Нещо друг ти го поздравя. Сомни. Как не бъде почувам някой? Ти си върли на цяло тема. Шомак! Ми хора на тяга ти се обръщая. Махай в да. Сватба! Ай, пак червената! За един балон да си вържиме там, да стои перманентно. За сватба на кола идеално. Само балоните ми епсе. Ама понека ти има балони, че сме ясни. Значи трябва да си вземете балони по принцип. Да си имате в колата, като почвате да надувате балони. А като спреш, дали ще спре заобщо на място пак ще? Къде че е? Къде че е? Нали привики и Валерий? Той е покрай кръговата. Той иска на всички да се разби битка. Да поздрави всички. Нямаме газ. Газ няма ви битка, но ми битка имаме. Те затова ли би битка? Мое това да е някакъв модерен... индикатор. Ох, мали, изпочих се от топ сня. Я се изпочих. Ох, много жега.